Един от първите музеи в Пиринския край е родният дом, къщата на Никола Вапцаров. Там тя се намира на централния площад на града. Интересното тук е, че са направили макет на целия Пирин планина и на църквата Света Троица. Света Троица е православна църква. Много добре са изпипали детайлите. Вижте, погледнете и хората даже. Много е интересно, много добре е направен макета. Този храм е една от най-забележителните църкви в България от втората половина на 19 век. Това е обявен паметник на културата. Страхотна изработка на макета и на цялата Пирин планина. След малко ще видите. Всеки един детайл е изпипан. В двора на църквата, ако забелязахте, има една камбанария. Тя служи като часовникова кула. Отлично е съчетана с архитектурата на църквата, играе важна роля при оформянето на силуета на самото градче. Много детайлно е направено. Мъча се да ви покажа. Много, много красиво. Наживо е още по-хубаво, между другото. Страхотно е. Даже мога да ви кажа, че всяко едно градче, местност, всичко е отбелязано. Ето Банско, само че аз съм минала от другата страна. Много красиво. Къщата музей, когато посетихме на Никола Вапцаров, просто правеха някакво почистване и нямаше как да заснема, да ви покажа всичко, колко е запазено, автентично. Между другото, тая църква се намира на центъра на Банско. Ето и Гоце Делчев. Много детайлно е направено макетчето. Много е детайлно. Красота. Значи, който има възможност или когато ходи на Банско да посети, докосва се до атмосферата, до българското. Мъча се пак да ви покажа колко детайлно, как е изработено с хората. Ето камбанарията, даже и щъркел има. Изпипан е всеки един детайл. Ето има и пейка, и хора. Ще се помъча пак да ви покажа.